Днес решихме да приготвим нещо от турската национална кухня. Курбан. Ще използваме агнешки, по-скоро шилешки врат. За да го приготвим, трябват ни само 3-4 съставки. И към него ще приготвим едни пухкави меки питки базлама, за които ще ви разкажа след малко. Започваме. Ние сме без рукола. Това е много лесно ястие, курбанът, но все пак си има някои тънкости, а именно, че трябва да получим един сравнително бистър и светъл бульон. Първо слагам в тенджерата месото. Това е 1 кг шилешки врат. Слагам го в голяма тенджера и го заливам с около литър и половина гореща вода. Ще го оставя да заври за не повече от 10-15 минути, след което ще го извадя, ще заля месото с студена вода и тогава ще продължа да го готвя. Измихме тенджерата, изхвърлихме бульона, в който е врял, и го слагаме отново в студена вода този път. Към месото ни трябват само 3 неща. Една глава обелен лук, сол, може би ще трябва да добавим в последствие още сол, и няколко черни пиперчета, които са на зърна. Трябва да се вари на слаб огън в продължение на, ще видим, но вероятно не по-малко от час и половина. По време на варенето ще се наложи да го препеним няколко пъти, разбира се. Когато заври и започне да се образува пяна, ще започнем да отделяме. Междувременно ние се захващаме да месим базлама. Базламата е традиционен плъсък турски хляб, който се пече на сух тиган и който се приготвя непосредствено преди хапване, за да бъде мек и пухкав. Тук има 320 грама брашно. Към него добавям една супена лъжица захар, 10 грама захар по-конкретно, 5 грама сол и 4 грама инстантна мая. Разбърквам добре. Добавяме 10 мл олио и накрая 200 мл вода. Трябва да умесиме еластично тесто и да го оставим да втаса в продължение на 1 час приблизително ще втасва. Препънването става като с една супена лъжица. Просто внимателно отделяте пяната, която се образува от страни на тенджерата. Трябва месото ви да ври на бавен огън, за да ви е по-лесно да го направите, иначе се получава много пяна. Припенвайте го толкова пъти, колкото се появява пяна. Трябва в крайна сметка да се вари месото в такъв чист бульон. Месенето на това тесто ще ви отнеме 5-6 минути. Трябва да получите ето този буквално пластелиново тестото, не лепне. Заформяме го на топка, слагаме го в купата, покриваме го с кърпа и го оставяме за 1 час на топло, за да се активира. Нашето тесто, както виждате, вече е бухнало. И сега го вадиме въздуха. Ще се опитам да го направя на равни части. И всяка една ще умесим и ще направим на топченце. Сега слагаме един тиган да се загреем. Поръсете с малко брашно работния си плод. Вземете първата питка и трябва да я разточим. Не трябва да е много тънка. Когато тигана се загрее добре, сложете първата питка от едната страна. Трябва да го намалите на средна температура и да я печете около 1 минута. След това обръщаме и печем от другата страна още 1 минута. Отново обръщаме и този път намаляваме огъня на слаб огън и я печеме още 2 минути. При това обръщане ще видите питката как се навдига и се превръща в балон. Следващата стъпка за приготвянето на базламите е да накъцате на ситно от 2 супени лъжици магданоз и да загреете 4 супени лъжици олио, като ги добавяте към магданоза. Това е нашата смес, с която ще намажем питките. Ако не обичате магданоз, може да пропуснете тази стъпка. Нашият курбан е готов. Вижте, месото буквално се разпада от костите. За да постигнем това, го варихме цели 3 часа, но аз намалих много огъня. Добавяме малко от вкусният бульон. Сервираме го с люта чушка,
пресен чесън, малко лют червен пипер и оцет. Също така, разбира се, да не забравяме за нашите пухкави и мекички бузлами. Днес приготвихме две страхотни ястия от турската кухня. Надяваме се рецептите да са ви харесали. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Бузлука. Довиждане!